Иван Петров. Име Иван Петров. Години 32. Професия докторант по философия. Подозира, че приятелката му търси и други мъже за задоволяване на сексуалните си фантазии. Аз съвсем случайно се отбих в едно заведение. Просто трябваше да си загубя малко време. Аз иначе даже много често не ходя в заведения. Бях сам. И не знам защо избрах една точно конкретна маса в ъгъла. Може да седна на всяко друго място. Девойката просто се появи малко след това. Даже се оказа, че преди това била там, беше с някаква нейна приятелка. И веднъж още като я видях, усетих някакво много странно усещане, че нещо ще си случва. Предварително има човек, нали, вероятно знаеш за какво става. Почнахме да си говорим, така се едно отдавна сме си познавали. И аз тогава, независимо, че разбрах някои неща за нея, разбрах, че тя се е движила с металски компании, че е имала много връзки. Дори я питах, наистина докарала ли ги е до определена бройка и така нататък. И тя нищо не е крила от мен, аз просто някакси не се притеснявах от това. Разхождахме се на различни места, по паркове, ходехме на Витоша и си говорихме на руски език. Цитирахме си стихове и така нататък. Тя се опитваше да прави интересни етюди, с които, например, да ме заблуди, че се хвърли от последната тераса на последния етаж в НДК или нещо такова. Беше страхотно. Бях срещнал една жена, с която се чувствах както никога не съм се чувствал. Просто с нея ставаше това, за което съм мечтал. Аз се обърнах към предаването просто защото се притеснявам, че Деси се е върнал по някакъв начин към старите си навици, че отново се вижда с някакви хора. Защото като че нещата се променяха наистина, като че ставаше друг човек, но сега напоследък усещам някакви съвсем дребни неща, че пак започва да ме гледа по един особен животински начин. Тя има един такъв поглед. Усещам, че понякога просто ми казва, сега съм заета, ще спя при приятелка, сега съм уморена. Неща, които преди това не са се случвали. След този разговор с Иван, детективите на хванати в изневяра поеха случая и започнаха работа на терен. Вижте сами какво откриха. Ден първи от разследването. Детективите на хванати в изневяра започнаха разследването си от най-логичното място за това – жилището, в което Иван и Десислава делят от няколко месеца. Име – Десислава Методиева. Години – 24. Професия – продавачка. Заподозряна, че се е върнала към младежките си навици да пие и уплътнява времето си с различни мъже. В 19:37 заподозряната напусна дома си, шофирайки към центъра на София. Детективите ни проследиха автомобила и до подземния паркинг на един от големите столични молове. Шопингът обаче явно не влизаше в програмата на Десислава за тази вечер. От паркирала наблизо кола, към нея се насочи неидентифициран мъж, когото тя очевидно очакваше. Оперативните ни работници последваха двойката по улиците на града. Очевидно, заподозряната и нейния кавалер доста бързаха, защото шофирането спокойно можеше да се нарече рисково. Пиковият час и задръстванията не бяха от полза на нашите детективи, които изпуснаха двойката на оживено кръстовище. След като прецениха риска от компрометиране на акцията, оперативните ни работници решиха да приключат преследването за деня. Ден 9 от разследването. Тази вечер клиентът ни щеше да отсъства поне до полунощ. В краен столичен квартал той празнуваше златната сватба на родителите си. Десислава не бе сред поканените, тъй като консервативният им светоглед така и не я приема като добър избор за сина им. Заподозряната обаче явно нямаше намерение да страда сама вкъщи. В 8 вечерта тя отново се отправи към вече познатия ни софийски мол. На един от тъглите на сградата я чакаше придружителят й от предишната вечер, идентифициран като Васил Веждев, популярен в андерграунд средите като експериментален фотограф. Любопитството на детективите ни бе провокирано от двата сака, които той натовари в колата на заподозряната, след което двамата се отправиха към покрайнините на София. Оказва се, че крайната цел на пътуването им е осамотено бунгало. Васил извади саковете от багажника и двамата бързо влязоха в постройката. Плътно спуснатите щори не позволиха на нашите детективи да заснемат неоспорими доказателства за вината на заподозряната. След повече от час и половина двамата напуснаха бунгалото. Ден 13 от разследването.
Клиентът ни бе поканен на философска конференция в провинцията, която щеше да му позволи да се прибере в София не по-рано от следващата сутрин. Действайки според очакванията на детективите ни, 21:18 заподозряната напусна общото им жилище, шофирайки към парк в покрайнините на столицата. Там отново я очакваше познатият ни фотограф. След кратък разговор, двамата се насочиха към автомобила й, паркиран на осамотено място в покрайнините на парка. Това, което камерите ни заснеха в него, бе недвусмислено потвърждение за степента на близост между двамата. В същото време Иван дори не подозираше, че жената на живота му прави фелацио на запустял паркинг в покрайнините на София. Това вероятно се дължеше на чудесните манипулаторски умения, които заподозряната демонстрира в телефонен разговор с него минути след заснемането на скандалните кадри. Ало? Да, Здрасти. здрасти. Какво правиш? Нещо, почивам си. Малко съм изморена. Си изморена? Защото бях на фитнес днес. Почивай си, аз утре може би ще спомня ми доклада. Конференцията ще свърши до вечерта и се прибирам. Добре, към колко часа ще се прибереш? Не знам, защо? Така да знам аз. Сега ти топля леглото. Добре, айде. Добре, чао. Чао. Ние хората сме свикнали винаги да си представяме най-лошото. Това е част от природата ни. Понякога обаче дори не подозираме, че реалността може да бъде по-брутална и от най-смелите ни представи. Останете с нас, за да научите как ще реагира Иван, когато научи за изневярата на половинката си. Това е хванати в изневярата. Здравей, Иване. Благодаря ти, че дойде. Знаеш ли защо те извикахме тази вечер? Нали много бързо ми извикахте? Извикахме те бързо, защото детективския ни екип успя да събере информация за това, което те интересува. Тоест за живота на твоята приятелка Десислава. Ти се съмняваше, че тя може да има афера с друг мъж. Вече имаме достатъчно материал, който можем да ти покажем. Предупреждавам те обаче, че някои от кадрите са изключително неприятни. Можеш да ги сънуваш цял живот. Готов ли си да ги гледаш? Да. Сигурен си, че искаш да видиш? Да. Добре. Това са фактите, Ивана. Нашите детективи решиха, че най-логичното място, от което да стартираме, е апартамента, в който живеете. Виждаш как Деси напуска жилището. Качва се в колата ви, спира на този паркинг, където очаква неизвестен за нас мъж. Целувката, която размейна двамата, определено не подхожда на жена, която е в сериозна връзка. След това се качиха в колата и тръгнаха в неизвестна посока. Детективите ни ги проследиха, но за съжаление ги загубиха на кръстовище. С това този ден приключи. Съжалявам, че трябва да разбереш по този начин, но има и още. На 9-тия ден от разследването отново Деси взе същия човек от ъгъла на Софийска улица. Както виждаш, той носи сак. Какво има в сака, не знаем. Знаем обаче самоличността му. Става дума за андерграунд фотограф на име Васил. Проследихме двамата до бунгало в покрайнините на София, където те стояха в продължение на час и половина. Какво са правили вътре, можем само да гадаем. Ивана, това не е всичко. Детективите ни прекратиха разследването след 13-тия ден. На този ден виждаме как Деси и Васил отиват в столичен парк. След разходката се отправят към паркиралата наблизо кола. А това, което се случва вътре, сам можеш да прецениш. За съжаление, края на историята повече според мен подхожда на магистрална проститутка, особено отколкото на жената, която обичаш. Иване, причината да те повикаме днес, тук и сега, е, че детективите ни знаят къде е Десислава. Тя отново е с Васил и отново е в същото бунгало, в което ги снимахме. Готов ли си да се срещнеш с нея? Веднага трябва да ходим. Сигурен си, че искаш да разбереш истината от нея? Добре, ще тръгвам.
Ти очакваш ли да видиш нещо такова? Точно по този начин. Какво значение? Ти ми каза, че си дал всичко за тази жена, че си само- опитал си да й дадеш живот. Само с нея се занимавах. Опитвах се да променя и мисля, че тя стана вече съвсем друг човек. Явно просто не може да се промени. Не знам, може би и аз съм виновен. Може да не е повярвала, че аз съм готов на всичко за нея. Вече не знам. А сега какво следва? Какво очакваш като я видиш? Просто не мога да си представя такава ситуация. Може да направя нещо, за което ще съжалявам, после разбираш, аз не мога да си представя какво ще направя. Не знам. Извинявай се. Да, още си там. Окей, стойте там, идваме ние. Пътуваме, да. И къде е това? Същото това бунгало, което видя на запис.